Универсалност. Перфектно разделяне на семената. Безпогрешна прецизност при високи скорости на работа и максимална ефективност. Това са сеялки Маестро на немската компания Хорш. Тези сеялки се отличават с отлична изработка до най-малкия детайл, висока производителност и възможност за работа при всякакви условия. Сеитба след оран, сеитба върху мулч, както и за директна сеитба. В продуктовата линия сеялки Маестро се предлагат от 6 до 36 реда, което ги прави идеални за всяко стопанство. Дори и най-големите представители впечатляват със своите компактни размери при транспорт, където транспортната ширина не превишава 3 метра, а височината – 4 метра. Като истински иноватори в индустрията, Хорш предлагат две уникални дозиращи системи за точна сеитба с електрическо задвижване – AirVac за максимална гъвкавост и оптимално полагане на семената и AirSpeed за максимална бързина и ефективност. Едната, AirVac, е посредством вакуум, а втората, AirSpeed, чрез техниката изстрелване на семето. Представяме ви сеитба с Хорш Маестро 24S Hix в северозападна България. Благодарение на уникалната и дозираща система е възможна сеитба на царевица, слънчоглед, захарно цвекло, сорго, рапица, соя и други видове бобови култури. Сеялката е оборудвана с дозираща система AirSpeed, която гарантира точна сеитба. Боравенето с дозатора е изключително лесно, като не е необходимо регулиране на чистачите. А бързото пренастройване и лесната смяна на износващите се части без инструменти спомагат за оптимизиране на работния процес. Сеялката Хорш Маестро 24S Hix е оборудвана с голям двоен бункер за тор и големи количества посевен материал. Системата Main Tank Supply System, MTS, осъществява непрекъснат поток от семена от бункера към дозатора. Големият капацитет на бункера води до по-голяма производителност и лесно зареждане от големи опаковки, което от логистична гледна точка е голямо предимство. Бункерът при сеялката Maestro 24S Hix има вместимост 7000 литра за тор и 2000 литра за семена. Сеялката е оборудвана също така с AutoForce система за прецизно полагане на семената на еднаква дълбочина, без компромиси при променящи се почвени условия. Посредством датчици, позиционирани на опорните колела, системата получава информация за съпротивлението на почвата, като автоматично, посредством хидравличен цилиндър и предварително зададени стойности, коригира натиска върху сеещите секции. Така, независимо от различията в структурата на почвата на полето, дълбочината на сеитба остава еднаква. Съществено условие за добър добив. Всички сеялки Маестро са адаптирани за работа по системата Isobus. Това дава широки възможности за използването на различни видове навигационни системи, внедряването на системи за прецизно земеделие и дори следене на работата на сеялката в реално време от компютър или преносимо устройство. Системата Isobus Section Control позволява автоматично управление на всяка секция. С GPS се установява актуалната позиция, която показва границите на блока, позициите за обръщане и участъци, които се препокриват, което води до автоматично изключване на отделни секции или на цялата машина. Тази опция пести семена и тор и повишава производителността при разнородни условия – нощ и ден, мъгла и други. С оглед на голямата работна ширина на сеялки Maestro S Hix, при завой възниква момент, когато има изпреварващо и изоставащо крило. В това време нормата на сеитба на вътрешните секции е увеличена, а на крайните секции – занижена. За да се избегне такава ситуация, сеялката може да бъде дооборудвана с система Contour Farming, която автоматично регулира нормата на сеитба при завиване и разпределянето на семената в реда остава неизменно от цялата работна ширина на машината. На разположение на клиентите също така е интелигентната система Horsch Connect, осигуряваща множество функции, от управление на машината чрез смартфон до записване и обработка на телеметрични данни. Чрез интегрирани безжична връзка и GPS модем, хардуерното решение SmartCan
свързва клиентската машина с интернет или смартфон. Вградена карта памет гарантира запазване на данните в случай, че няма интернет покритие. Чрез приложението Horsch Mobile Control клиентите могат да осъществяват калибриране и тест на редовете със своя смартфон. Сеялките Horsch Maestro предлагат изключителна гъвкавост по отношение на оборудване и параметри. Стандартното, както и допълнителното оборудване, се адаптират индивидуално според нуждите на клиентите. За контрол на дълбочината и за да се предотврати разместването на семената, се предлагат различни притъпващи колела в зависимост от почвените условия. Стандартни гумени колела с 25 мм ширина за всякакви условия, гумени колела с 50 мм ширина за леки почви, колела с шипове за леки и средни почви, както и палцови колела, подходящи за тежки почви. В допълнение към прецизното полагане на семената, доброто дозиране и позициониране на тора и други агенти за растителна защита близо до семената по време на сеитба позволява да се повиши ефективността и да се постигне икономия на ресурси. Сеещите агрегати при сеялките Maestro могат да бъдат оборудвани с еднодисков или двудисков торовнасящ бутуш. Всички компоненти на сеялките на Horsch се отличават с голяма здравина, което осигурява по-дълъг експлоатационен живот на машините. При необходимост от допълнителна техническа информация, въпроси или нужда от професионална консултация относно различните модели сеялки Maestro, може да се свържете с Agrotron M, официален представител на Horsch за България.